Айде да си поговорим малко за това дали правим нещата осъзнато или не правим нещата осъзнато. Когато се замислиш малко, дали правиш нещата, защото ги искаш наистина, или защото социумът ти е показал така. Ако просто социумът ти е показал така, то ти не си ли просто ботка, ти не си ли просто NPC. Какъв проблема с това всъщност да си NPC? Замисли се дали е хубаво да си NPC. И горе-долу това е introduction на днешната тема. И ще продължим с едно въпросче. Дали нещата, които правиш, като навици, като неща, които знаеш, че биха били полезни за теб, дали ги правиш наистина осъзнато или не. Защото го има и другия спектрум на нещата, където правиш хем лошите, хем позитивните неща, тотално неосъзнато и без да вкарваш никаква мисъл в тях. Не мислиш ли, че ако си оправиш леглото сутрин и го правиш просто защото трябва, без да го мислиш, ти по абсолютно никакъв начин не променяш психиката си към остатъка от света. Защото това, което всички казват, да си правиш леглото и ако си мързелив и просто да почнеш с най-малкото нещо, не е просто да направиш най-малкото нещо просто за да слакнеш, а да направиш най-малкото нещо и наистина да се израдваш, че осъзнато си направил нещо с живота си. И аз честно казвам съм на мнението, че повечето хора не правят нищо с живота си. И ако ще си оправят леглото, ще го направят само защото им е казано да го направят. Никой не се замисля защо и какъв е проблема с това и какъв проблема с тях, че им е толкова трудно в живота и те не разбират защо те да си оправят леглото, стаята, кътчето, където работят, защо това нещо би им било полезно. И те ще изгледат 5 клипа на Джордан Питърсън, ще изгледат 5 клипа на някое Self-Improvement Guru, ще си купат курса, но те не знаят защо го правят. Те не знаят какъв е психологическия профил на това, което им се случва. Те не знаят всичките импликейшъни, които биха се случили в главата им, ако направят това оправяне на леглото си осъзнато. Ако направиш цялото това нещо наистина осъзнато, това действие, то е 30 секунди да си правиш леглото и още 5 минути да си подредиш стаята. Ако разбереш всъщност какво се случва в главата ти, само тогава ще можеш всъщност да се наречеш човек, който се грижи за себе си и своята личност и иска да се подобрява. Според мен всичките идеологии на self-improvement, всичките идеологии редпилски и така нататък, всичко това е насочено към идеята да намериш по-високата стойност не отвън, а отвътре. И на много хора им се струват радикални нещата, които различни инфлуенсъри говорят за това как трябва да се подобряваш и така нататък. И те всъщност са радикални. И според мен именно за това повечето хора, които пропагандират разни такива идеологии, не са прави. Защото те го правят на такава скала и го правят толкова радикално и думичките, които изричат, за да могат да те провокират да ги слушаш, са толкова радикални, че те губят своя първоначален истински смисъл. Представи си тези инфлуенсъри и хора да бяха по-спокойни и всъщност да ти обяснят какво ти се случва в главата, човек, разбираш? И много е сложно
всъщност да обясниш на много хора проста концепция. Сега ще го обясня за 2 минути, за да можеш да схванеш за какво става въпрос. В момента, в който, ако никога не си оправил леглото през живота, или от много отдавна не си оправил леглото сутрин през живота, или пък не си спазвал някаква по-добра хигиена от нормалната през живота ти, тези прости привидно действия са изключително трудни за мозъка ти да ги схване. И когато започнеш да ги правиш, но ги правиш, защото си разбрал защо трябва да ги правиш тези неща, ти започваш да трупаш някакви малки победи. И тия малки победи, за да можеш те да се регистрират в главата ти, трябва да бъдат правени осъзнато. За тебе трябва да бъде някакво постижение, че си достигнал до там, че всъщност да успееш да си подариш стаята за пръв път от толкова много време. На мен ми се е случвало да не мога да си сгъна тениската, защото просто ме мързи, да лежа по цял ден, да ми е уморено и през цялото това време да не осъзнавам защо това нещо се случва. Да, ето е всъщност самата тема на този епизод и заглавието на този епизод, и това заглавие е защо всички сме ботки. Да, разбирам, че мозъка се опитва по принцип да съкрати дейността си с цел оцеляване, но ако това означава, че 100% от времето ти ще правиш нещата без да ги мислиш и просто ще ги правиш, защото трябва да ги правиш и не осъзнаваш всъщност защо. В смисъл, ако започнеш да правиш нещата без да ги осъзнаваш, те много бързо стават досадни. И именно затова повечето хора не стигат до абсолютно никъде с това всъщност да развиват какъвто и да е потенциал за себе си, като физика, като бизнес идеи, като развитие в отношенията си хората и така нататък. Те просто не ги правят нещата осъзнато. Ако направиш нещо осъзнато, макар и малко, ако искаш, направи нещо лошо осъзнато. Но да речем, че погледнем нещата като видеоигра. Имаш плюс 5 точки за това, че ще ядеш днеска някаква свежа тортия, направена вкъщи с пилешко и така нататък. И обаче имаш и минус 5 точки за това, че ще изпиеш 6 бири до вечера в рок-бара, примерно, или на челготеката, в смисъл семията, къде ходиш. Моето мнение е, че ако и двете неща ги правиш напълно осъзнато и ги направиш в един ден, ти си много по-напред, отколкото човека, който е изял само здравословната тортия, но го е направил само, защото някой друг му е казал да го направи. Защото той не осъзнава и в момента, в който този някой спре да му казва да го прави, той много лесно може да се наклони и да отиде там, където не иска да ходи никой. И просто да си изпотроши всичките режими и така нататък и да не знае как да се върне обратно. Това е приложимо в абсолютно всичко, не само в тия малките неща, а и в начина на учене на хората. Говоря си в последно време с най-различни приятели, познати, че учат някакви неща, примерно в IT или рисуване или какъвто и да е спорт и мисля, че съм доста благословен за това, че имам и такива хора и по-скоро по-близките ми хора осъзнават, че нещата трябва да бъдат разбирани на основно ниво до най-малката им съставна част, защото ако не го направиш, ще правиш нещата неосъзнато, следователно ще ги правиш непродуктивно, следователно ще ги правиш с недобро качество и така нататък. Това се отнася за абсолютно всичко в един живот. Според мен. И ако си напълно осъзнат, че водиш лош начин на живот, обективно лош начин на живот, чисто здравословно, но го правиш осъзнато, това е окей.
всичко, което правиш, без да си ботка, взимайки решения, които си премислил няколко пъти и си казал, да, аз мога да понеса последствията на X, Y и Z нещата, мисля, че е достатъчно respectable, че на този човек да му кажеш, ами да, ти си взел решенията, ти си взел изборите, имаш право да ги промениш когато си искаш, но знаеш, че от минус 200 дена назад до сега, ако си живял по този начин, ще имаш примерно следващите 100 дена от този момент някакви последствия, които ще трябва да обръщаш. Точно така, знаем всички, че се случва и с хората, които отслабват много, и с хората, които надебеляват много, и с хората, които губят много пари и така нататък. В смисъл, това са едни такива решения, дето ако си ги вземеш тия решения осъзнато ядеш по 20 бургера на ден, ти след това всъщност ще си много напред. Защото ако осъзнато си взимал решението да ядеш, можеш осъзнато да вземеш решението и да не ядеш лошите неща. И това си идва изцяло до твоята преценка. Но повечето хора не могат да правят това. Не е ли даже малко смешно, че живота ни в последно време, специално за България, но и за света, се стича така, че все повече хора започват да използват инструменти като AI, като някакви адони, които вършат мисловната работа за теб. И в някакъв момент започваш да използваш всичките ти, как ти обясна, започваш да използваш нервни окончания на заем. И е много трудно на тези хора в последствие да правят неща, които искрено те сами са си избрали. Хората стават нерешителни, защото те хората като цяло не мислят. И като не мислят, се случва проблем. Този проблем е много голям, хора. Не знам за вас, за теб, който слушаш, но бих бил под моста без никакви пари да ме валидаш да всяка вечер и обаче да съм си го избрал или това, което ми се случва да е последствие от риск, който осъзнато съм поел, отколкото да живея живота си без да съм свободен по какъвто и да е начин, обаче да имам покрив над главата си. И под свободен имам предвид не да си вързан с белезници, но нещата, които правя да са толкова на конвейерен принцип, че нищо от това, което правя на дневна база в работата си и извън нея да не бъде осъзнато и премислено и просто да влизам в нещата, правяки ги машинално и да живея по този начин. По-скоро бих избрал първия вариант с моста. Не знам вие как сте, ти как си. Също се чуда как да се обръщам към хората, дето слушат. Дали човек по човек или всички. Но това ще се доизясни. Струва ми се, че малко хора говорят за това. Специално за България. В чужбина постоянно се тръби, обаче нали, там скейл е по-голям и в сравнение с 5 милиончета да сме тук, навънка са милиарди и може би и навънка малко се говори за това. Но пък някак си е стигнал до мене, така че и сега тук идва следващия проблем. Ако започнеш да мислиш твърде много, някакви хора започват да ти се напрягат, да те питат защо ги питаш разни неща, да те питат въпросите, които задаваш, защо изобщо ги задаваш, защо съществуват. В смисъл, примерно, на мен ми се е случвало няколко пъти да си мисля за някакви бизнес идейки, дето съм много най-ясно, че или нямам капитала, или нямам уменията, нямам нищо да ги направя, но просто си въобразявам, че тези неща биха били добра бизнес идея за някого друго. А ако са бизнес идея за някого друго, примерно можеш да намериш инвеститори и така нататък. Ама се отклонявам от темата. Ако
И ми се е случвало че задавам някакви турборандом въпроси на приятели и познати и насреща получавам изражение, което е типа защо ми говориш нещо странично от общо приетите разговори, които се водят навън. Тип, защо разсъждаваш? Ето това. Защо разсъждаваш върху такива привидно случайни неща? Често казано, с такива хора ми се общува все по-малко и по-малко и имам търпимост към това нещо минимална. Писнало ми е, честно казано, от интеракции с хората, които са по-плитки от, ако щеш, от чиния, на която дъното е нагоре. Така че няма, между другото, няма, именно. И ако... Така де, и от там горе-долу се заражда и темата, днеска, с която вече 15 минути ви губа времето, че... огледай се. Айде, огледай се. Излизай на улицата и се огледай, седни примерно някакво кафе сам някъде, служи си привидно слушалки, седно да ги слуши и вздропни малко. И просто чуй за какво хората си говорят, ако си говорят въобще. Комуникираме с хора, примерно родени 90-та година и с по-стари. Комуникираме с хора, родени 2009-та, 2010-та година, роднини и така нататък. Ами, проблемът е всеобщ. Ако погледнеш малките, те нямат умението да разсъждават по какъвто и да е начин, защото, примерно, аз съм роден 2000-та година, учил съм с 9-9 набора, обаче и ние поне се научихме да гугълваме. В смисъл, знаеш, че информацията е там, бунтуваш се срещу това, което учиш, знаеш, че можеш да го намериш, обаче ние поне умеем да търсим в интернет правилно. И го правихме осъзнато. В смисъл, ти знаеш, че не знаеш нещо, обаче знаеш къде го намериш и знаеш какво да попиташ Google, за да можеш ти го даде. В същото време обаче, сега малките, като им се появи ChatGPT, това е единственото, което познат, те не могат да гугълват, те не знаят какво е това, те не могат да го ползват правилно, не знаят как да задават въпросите си и така нататък. Дори и да приемем, че следващото голямо нещо е AI, да питаш AI, ти трябва да знаеш какво го питаш. Не можеш да дадеш умен въпрос и да очакваш умен отговор. И това цялото нещо пак се опира до това ти доколко си осъзнат и доколко не си осъзнат. Защото ако си осъзнат и знаеш какво питаш, няма проблем. Ползвай AI, ползвай Google, ползвай всичко. Обаче да не може да формулираш две мисли и всъщност да... Не знам как да го обясня, малко. Трябва да те интересува. И хората, които живеят живота на автопилот, не ги интересува. Не ги интересува нищо. Това е страшно, ако не те интересува. За мен поне е нещо брутално. Мога да ти разкажа малко за подхода, който аз се опитвам да възприемам в последно време покрай работата ми и покрай ежедневието ми, за да правя нещата осъзнато. Всичко да правя осъзнато горе-долу. Когато взимаш някакви избори, защото в момента моята работа се оповава на няколко десетки избора на ден, които са доста важни за това дали аз изобщо ще изкарам заплата този месец. Каквато и да е заплата. И сега като се замисля, аз за да започна изобщо да взимам тия решения и да ги взимам правилно на горе-долу ежедневна база и да ги взимам осъзнато, аз съм до голяма степен наясно вече. Сега ще ви разкажа и какво точно съм наясно с него. Наясно съм, че за да взимаш
осъзнати решения, там където е важно. Трябва да се разтоварваш там където не е важно. И да се разтоварваш пак осъзнато. И сега тук идва грешката на повечето хора, които се опитват да се развиват. Те, както казах, може би в началото, ще си разграфят абсолютно целият ден на блокове, но няма да остават време за почивка. За осъзната почивка. Активна или пасивна. Активната почивка от мислене ще бъде тренировка. Активната почивка от тренировка ще бъде книга. Активната почивка от четене ще бъде да понапишеш нещо. И въпреки това, като си разграфят нещата, повечето хора изпускат това да направят баланса между това да се развиват осъзнато и това да си почиват осъзнато. И пак ключовата думичка е осъзнато, защото 20 минути насам повтарям тази дума, за да може най-накрая на поне един човек, ако един човек чуе това нещо и му влезе в главата, че трябва да прави нещата, защото ги иска, а не защото просто така му е казано и се е пуснал по течението, аз съм супер. Майка ми едно време ми каза, ако искаш ходи лей асфалт, ако искаш копай дупки по цял ден за работа, ама да го правиш, защото си го избрал. И ако не го правиш, защото си го избрал, а защото някой ти го налага отгоре, или защото изобщо не си го помислил и си решил да минеш по лесния път да не мислиш нещата, то значи много бъркаш. И доста тъжно за тебе, честно казано. Да се върна на това, аз какво правя. Имам едно правило, и сигурно си го чувал 100 пъти вече, обаче това нещо си се случва при мен активно и ако трябва да съм честен, много трудно ми беше да го вкарам това нещо в действие всъщност. Всяка сутрин абсолютно задължително ще стана и ще имам едно 5 или 10 минутно интервалче, след като мина цялата хигиена, която така и така всеки човек трябва да прави, да си приготвя едно кафе на машината и процесът се състои от няколко неща. Първо, трябва да приготвям кафето на абсолютно чист плод в кухнята. То плод трябва да бъде избърсан. И сега някой ще си каже, то тук ни кара да чистим тук някакви неща и да сме малумни и така нататък. И сигурно на много хора ще им се струва малумно това, което ще кажа, обаче за мен, на мен ми доставя удоволствие и активно си почивам от спането и влизам в някакъв режим, който е така малко по усещащ света. Този режим аз влизам в него, когато направя няколко неща, които са подобни на това да си оправиш леглото, обаче са малко по-такива включващи мислене. Примерно ще трябва да се огледам около мен, да видя какво е разбутано в кухнята. Ще взема едно парцалче, ще мина по плота, ще мина всички повърхности с идеята да го направя на някакъв мини-гейм. Примерно, виждам къде има някакво петно, трябва да го избърша и минавайки през това нещо, трябва да го направя примерно максимално бързо. Впоследствие трябва да взема пликчето с смляно кафе, да взема една лъжичка и да напълна резервуарчето на машината. Защото то е... Сега не знам как се казва това въобще. Но мисля, че сеща. Това да си слагаш кафе, слагаш го в машината, ще траква, кликваш копчето и започва да тече кафе. Нали? Минаш през този процес и през цялото време мини-гейма е да не нацапаш твърде много неща, защото след това трябва да си го избършиш и трябва да го оправиш. Това е някакво, сигурно звучи супер бумърско, обаче това ме вкарва в някакъв стейт, където като успея да го направя това нещо и в края на края ще пия вкусно кафе и около мене нещата са в ред и са подредени, мога да започна следващите си неща съвсем нарочно да не ги бързам. И да не бързам с решенията и да не влизам в някакви заешки дупки, където просто да влезе в фокус стейт.
И като го направя това, се чувствам прекрасно. Честно казано, ако ми се наложи, примерно, се появи някакъв ден, в който нямам време за това да мина през тия те са супер основни неща. В смисъл, буквално да си оправиш пота, да оправиш някакви чаши, чини, примерно от миналата вечер, си направиш едно кафе, след това си изчистиш това, дето е в кафемашината, да го изчистиш, да го правиш за следващото кафе да е готово, да сипеш една вода, пиеш си добавките, сядаш, имаш едни 10 минути почивка. Буквално седиш, пиеш кафенце, гледаш през прозореца и това е това. Не скачаш веднага на работа. Не скачаш веднага да си най-продуктивният човек на света, само защото светът ти го е казал. Не, ти трябва да знаеш, че в еди колко си часа примерно почваш. Или пък почвам в зависимост от това, кога съм станал 30 минути по-късно. И примерно не си гледаш телефона тогава. Но активно трябва да имаш такива периоди през деня, където нищо не се случва около теб. Осъзнато да не ти се случва нищо, е. И това е това. Като първи опит за този формат въобще, мисля, че се справяме добре днеска. Най-вероятно ще го кача този епизод в Level 2 канала, където имам няколко други подкаста, видео и аудио подкасти са те. Можеш да ги погледнеш, можеш да ги слушаш, но за сега толкова. Специално за осъзнатостта на мен ми е в последно време е много интересна тема това, защото мисля, че вече го обясних защо. В такава ситуация съм, че как ти го кажа, бе, човек? Живота ми е така нареден, че за щастие имам едни 5-6 човека, на които до голяма степен мога да разчитам. Имам приятелка и така нататък. И ми е трудно да си представя в нещото общество какво е да градиш нови приятелства, какво е да градиш нова връзка, защото, както казах в началото, повечето хора са ботки. Това е това. И сега вече, защото ударих 30-минутния марк. Сигурно ще съм го понарязал малко това нещо, преди да го кача, 30-минутния марк ударих сега. Ще ви пожелая един приятен ден или приятна вечер. Ще ви помоля да се абонирате за този канал, да кликнете камбанката, да си сложите всичките, как беше, това не съм го правил много отдавна, да си натиснете камбанката, да сложите всичките нотификации, да ви излизат, защото това нещо в края на края ще започна да се наслаждавам докато го правя, защо пък не да се чуваме така по един път, по два пъти в седмицата, по половина, един час, защо пък не да почнем да каним пак някакви гости, дали ще е аудио и видео, дали ще е само аудио, дали ще е онлайн, ще видим, ще го решим това нещо, обаче нещо много са ми наболели и са ми нажели тия теми, за това, че хората трябва да мислят малко повече поне. И да, това е като цяло. Айде.